Неделя ще се изправите срещу най-добрия аматьорски отбор. Какви са ви очакванията? Чакам добре да играе. Мисля трудно, защото ако победа 100% да играе добре. Всички да играе, защото е матчи, да играе сериозно. Не так всеки път иска да победа. Какви са ви наблюденията за аматьорския футбол? Не знам, аз мисля много, като на професионал не е добре, разбира. Добре да играе и това е. Вие сте ги гледали как се представят като техника, като екипност, като отбор? Не знам, аз не съм гледал. Може сега да гледа, как и гледа да играе, може всичко добре, може не добре и така. За терена. Какви е? Терена. На мене не е добре, защото аз не хареса това терена. Аз хареса по-голямо, защото е малко. На мен е добре, защото има техника. Това не е добре, разбира. Необходими ли са такива аматьорски турнири? Не, първи път е. Аз първи път е там. А аматьорски турнир? Състезание за аматьори, не професионалисти, футболисти. Необходимо ли е да има? Добре да има. Това е много важно за всички да играе, това е спорт. Това е добре. В Бразилия има ли такива турнири? Има много. На Бразилия всеки човек иска да играе. На аматор, професионал. Това е добре. Всички искат само да играе. Без компромис. Благодаря. Нищо.